Благодаря ти, Господи. Господи, благодаря ти. Благодаря ти. На следващия ден, братушки, аз наистина се постарах да им играя по свирката. Да стоя мирно, като послушен малчик, на стола на мъченията, докато те ми прожектираха истинско ултранасилие на екрана. Въпреки че липсваше звук, беше придружено от музика. Тогава, благодаря ти, Господи, осъзнах през цялата си болка и гадене, чия е тази музика. Въпреки че беше изкривена и променена. Това беше Лудвиг ван Бетовен, 9-та симфония, 4-та част. Моля ви, спрете я. Това е грях. Спрете тази музика, моля ви. Какво общо има тук греха? Моля ви, има Лудвиг ван, не е причинил зло на никой. Той само е писал музика, Бетовен само е писал музика. Спрете тази музика, моля ви. За музиката към филма ли става дума? Да, за музиката към филма става. Спрете, моля ви се. Вие сте слушал Бетовен и преди. Да, слушал съм Бетовен и преди. Значи музиката ви харесва. Да, обожавам Лудвиг ван. Спрете, моля ви се. Съжалявам, няма какво да направи. Може би и това е част от наказанието на губернатора. Ще му хареса. Алекс, трябва да изтърпиш още малко с нас. Не е честно. Не е честно да ми става зле всеки път, когато чуя Лудвиг ван. Алекс, изборът беше твой. Трябва да изтърпиш. Вижте, не е необходимо да продължавате повече. Напротив, Алекс, сега започваме. Не, сър, вие ми доказахте, че цялото това насилие и всички тези убийства са нещо много лошо. Има какво да разбереш още, Алекс. Не, аз научих урока си. Не, ние сега започваме, Алекс. Не, аз съм излекуван. Напротив, Алекс, сега започваме. Аз съм излекуван, слава на Бога. Ще трябва да изтърпиш, Алекс, изборът беше... Спрете тази музика! Алекс! Алекс! Санитар! Алекс, музиката! Санитар! Санитар! Вашите аплодисменти за Иво!